няма, той паркета им е... Не, стай. Дай, Гошо! Не налитай. Не тичаш, не човека! Не за врата отзаля, за врата хони. Бутай напред, бутай! Юко. Натискай кръщията. Ръката под главата. Чакаш пак, бягай, измъквай се. Ръката под главата, Гошо. Ръката се дясната под главата. Дясната ръка. Натискай рано. Пази си крака. Юко, мате! Гошо, не тичай. Ръце, Кристияне, супърта. Чули? Не тичай към него. Дясната ръка горе. Ей, ти ме си приказал там, бе! Да. Не тичай към него! Дай! Нищо! Следващия път, дай върча с тези ръце. Гошо, не тичай към него! Гошо, не тичай към него, човек! Няма да говориш. Стой сега спокойно. Хващаше към тебе, водиш. Спокойно. Те челаме и сме ги учи. Няма ги учи. Пред него! Дай! Дай, какво се прави? Няма мате. Чета, няма мате. Гошо, пред човека. Няма мате. Не тичай към него. Айде, хвастай, какво чакаш? Пред него, Гошо! Покорем. Гошо, не тичай. Обаче, хвани кимоното зад врата. Гошо, с две ръце. Не тичай към Айде, него. не бягай, това е почилно. Айде, Хващай с две ръце, двете ръце напред. айде го мисля. Пред него, пред бака, дръж здраво се. Пред глава. Ай, Пред главата. не пускай да учи. Айде, захватва. Мате, сори мате. Две ука. Да, бе, да. Победител,